Здравейте, приятели! Днеска се намираме в село Решак. Преди малко се качихме в една махала Баба Стана. Легендата гласи, че жената Стана, която е избягала от турците, именно там се качила горе в тая махала, която и на нейно име е кръстена. Махала Баба Стана. Сега в момента се намират около 60 къщи там. Направи са по много готини възрожденски стил, така че който не е ходил, препоръчвам да отидете да ги видите. Пътя е асфалтиран, може и пеша да се отиде, може и с автомобил. Нали, всеки както предпочита. Много готино местенце, нали, чист въздух, природа, направо ще останете изумени от това уникално място. Така че ще ви покажа с снимки и видеа по-нататък, като монтира видеото. От мен е всичко хубаво и лека вечер на всички. Чао, чао! Време за един релакс и една хубава сауна след голямата обиколка днеска, която направим в село Решак. Поздравя на всички!